mi, обиче няма, отидеш. Не видя ли бащини ми двори? И сега сте вие. И не чули. Вие сте много добри. Не видя ли бащини ми двори? И какво? Я от тази страна. Само мъже. Що ни прави моето чедо мило с чужди хора? Браво, господин мой. Ти кажи, обичай бяло, жив и здрав, в Хасково си ме видяло. И вие. Ти кажи, жив и здрав. Хотел Европа, нали? И преди от мене много здраве, много мина, маничко остана, наближава. Вие спечелите тук, що са целувки по бузата. Майко да превърна, да се върна. Майко да превърна, благодаря ви много.